Това малко момче купувало памперси всеки ден, когато полицаят разбрал защо, веднага го арестувал. Част 2. Както споменах в част 1, това момче едва достатъчно голямо, за да излезе навън. Влизайки в един и същи магазин всеки ден с раницата си, купувал много памперси всеки път и полицай Бърнард ставал все по-любопитен. В крайна сметка той решил да последва момчето. Офицер Бърнард бил шокиран да види за кой били памперсите. Той разбрал, че мъжът бил издирван. Той бил заподозрян в няколко големи отвличания на деца. Бърнард проследил трафиканта. Той бил в паянтова къща насред нищото извън града. Бърнард чул виковете на много деца и извикал подкрепление, за да извършат ареста. Когато разбили вратата, те онемяли от гледката пред тях. Те незабавно арестували трафиканта и се свързали с семействата на децата, които били обявени за изчезнали от години. Полицай Бърнард бил похвален от полицейското управление с повишение. Чувствайте се свободни да споделите мислите си в коментарите и да се абонирате за още вдъхновяващо съдържание. Не забравяйте да харесате видеото.